Че Бургас е един от ключовете, от които ще започне кампанията. Заявката за черноморските региони е много силна. Все пак става въпрос за бившия министър-председател. Също така не бива да забравяме, че в листата има бивши министри, успешни вице-премиери, замминистри, общински съветници, настоящи. Хора с много административен вече и политически опит. Смея да твърдя, че това е най-силната ни листа до момента. Затова тръгваме с твърда заявка за 4 мандата и един наистина страхотен резултат, за да може тези региони, така черноморските, които дълги години бяха заправени, а сега с програмата на Асен Василев и Андрей Цеков за общините започнаха отново да се вдигат, да продължим тяхното развитие. Каня ви на 10 май от 6 часа в хората, на откритата там зала в двора, за да започнем заедно кампанията, да ви разкажем малко повече за нашата програма и за това, което сме планирали за Черноморския регион. И да си пожелаем една страхотна кампания, позитивна, тъй като и това, което каза Митко, има така двама души, които се опитват да ни внушат, че нещата не могат да се променят, че трябва да сме отчаяни, че трябва да сме апатични, защото това е най-доброто, което можем да получим. Българските граждани, хората в Бургас, бургазли, изобщо в целия втори мир, заслужават много повече от това. И ние искаме заедно да го постигнем. Какви са акцентите в регионалната ви програма? Акцентите в регионалната програма са да продължим да работим за съхраняването на българските плажове, да развием инфраструктурата, за да може пристанището, летището, които имаме тук, най-сетне да бъдат наистина свързани с Европа и вече живот и здраве при приемането ни в сухопътния Шенген, което е напълно възможно. Икономиката в тези региони да се вдигне и доходите на хората да се вдигне, за да могат да живеят по-добре.